Здравей, Алекс. Давай. Но защо? Не дай, караш една скорост постоянно. Това без да караш газ. Значи с една постоянна скорост се катериш. Не толкова бързо, да. Десен глан. Дай се пак напред. Много буксуваш. Дай надолу. Дръж пътя. Малко по-бавно се катери. Друг пас. Какво? Друг пас. Отляво пауза.